Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Стаки и GPLAY TV Gaming Weekend приключи супер успешно. В JoyStation се изкарахме адски яко 2 дни подред, но е време да дойде сряда и да продължим с поредния епизод на GPLAY TV предаването. Обаче сезон 3 скоро може да дойде и следващия сезон. Ще говорим за PlayStation и както виждате, аз тук съм се заребил с някакъв PlayStation Slim, с някакъв PlayStation Fat, с някакви такива неща, за които гатачето обясни по-рано. Имам някакви джойстици на всичкото отгоре. Обаче имаме само един въпрос. Дали ще дойде PlayStation 5 скоро или не? Или ако ще дойде, кога ще дойде? Тая година, следващата 2020, кога, какво става? Катака ще дойде на гости, за да ни обясни тая работа. Но Thanks пък обаче ще ни даде инфо и ще ни сподели впечатленията си за Detroit Become Human. Аз съм подготвил няколко различни краища на играта от това, което той изигра, за да го питаме как би се чувствал, ако беше взимал другите избори и някакви други избори и така нататък и така нататък. Освен това ще видим No Thanks, ще видим Zinc и Дон Брутар как играят PUBG. Някакви хайлайти, някакви смешни неща, този път ще го направя да е като хората и ще бъде много яко. Новините много ясно. E3 идва следващата седмица. Какво ще видим на E3? Е такива неща ще говорим утре от 7. Заповядайте в нашия Twitch TV канал, GPLAY TV 1 и да, утре от 7 ще се видим там. А записите винаги са в YouTube.